Защо е важно да обичаме и пазим земята? Деца, знаете ли колко е прекрасна планетата, на която живеем? Земята ни дава всичко, което ни трябва. Вода, за да пием, храна, за да ядем и прекрасни места, на които да играем и да се наслаждаваме на живота. Обаче Земята, като наша голяма домакиня, има нужда и от малко грижа от наша страна. Представете си, че планетата е като вашата играчка. Ако не я пазите и се грижите за нея, тя може да се счупи или да загуби своята красота. Как аз и моето семейство можем да допринесем за опазване на Земята? Има много начини. Ето няколко идеи. Спестявайте вода. Винаги затваряйте чешмата, докато миете зъбите или ръцете си. Пазете природата. Когато отивате на разходка в парка или в гората, не мятайте боклуци и винаги взимайте със себе си отпадъците. Използвайте повторно. Ако имате стари играчки или дрехи, които вече не ви трябват, можете да ги дадете на някого, който има нужда от тях, или да ги използвате по нов и интересен начин. Споделете с родителите си. Помолете мама и татко да купуват храни от местни продавачи и да използват чували от хартия или плат, а не пластмасови. Защо трябва да пазя планетата Земя? Планетата Земя е нашия дом. Тук живеем, играем и учим. Ако не се грижим за нея, тя може да боледува и да не може да ни дава всичко, което ни трябва. Представете си, че Земята е като вашето любимо домашно животно. Трябва да я обичаме, да я пазим и да се грижим за нея, за да бъде здрава и щастлива. И най-важното, деца, помнете, всяко малко действие помага. Дори и да правим само малки стъпки, ако всички ние се грижим за Земята, тя ще остане прекрасен дом за нас и за много други поколения след нас. Този видеоклип е изготвен с финансовата подкрепа на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на административен договор номер BG 06 RDNP 001 19 443 0001 от 9 септември 2021 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 19.2 323 развитие и популяризиране на териториалната идентичност от стратегия за водено от общностите местно развитие на Сдружение Микразлог под мярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19, водено от общностите местно развитие от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.